100 хора, днес ще оценяваме стоношките и бутонките от 1 до 10. Имам 2 чифта стоношки, 1 чиф бутонки. И ще започна с стоношките и накрая ще оставя бутонките. Айде да започваме. Първо са тези, които са много... Мен ме кефят лично. И дайте малко да ги поразгледам и ще долу, да. Някаква има пума, те са на пума. Има някакви... Тук не Nike, а лентичка някаква. Връзките са ми доста удобни да си ги вързвам. И да, мисля да им дам 8 от 10. На тези мен ме кефят доста, само че имаме... Дайте ги разгледаме долу, са като светкавички. Пак са на пума. И аз им дам 6 от 10 толкова с малко, само единствено, че малко черта как е изкривано на ме кефи. Да, може аре 7 от 10. Ще им дам не 6 от 10, 7 от 10. И това е да, и да продължаваме с бутонките. И ето това са бутонките. Вижте ги, вижте тук. Е, някакво графо, ме много ме кешат. Ще им дам от 10 от 10. Също, ето ги долу. Бутонки са. Мислете, на Adidas. Тук вътре има някакъв надпис. Без бут. Страна има някакво лого. И връзките не са толкова удобни, те, че като се замислиш им дам 9 от 10. Ето тук малко това, не знам що е така направено. Да има седно някакво. И това е, и тук да, Adidas логото. И това беше клипа днеска, хора. И чао!